господин Пеевски не беше официална част от това правителство. Защо? Когато говорим, трябва да говорим с факти. Когато човекът от площада, който се опита да наеме енергията на тия млади хора, говори, че най-голямото зло е господин Пеевски, тъй като войната в Украйна претърпява друго развитие, им трябва, разбира се, да извадят от нафталина стария си враг, е хубаво да говорим с факти. Тази снимка от официалния период на ново начало във властта, когато господин Василев беше финансов министър, а председател на бюджетната комисия беше господин Йордан Цонев от ДПС Ново начало. Тук господин Василев в официална коалиция с ДПС Ново начало и господин Цонев и господин Борисов на общи брифинги приемаха, според господин Василев, добрия бюджет за България с участието на Ново начало. Господин Василев подписа ми никога не е стоял под законодателство, свързано с Делян Пеевски. Тук е най-важният за държавата закон, българската конституция, подписан от Кирил Петков, Бойко Борисов, Христо Иванов, Делян Пеевски. Отдолу днешния мъж от площада Иво Мирчев го цитирам какво казва. Делян Пеевски, впечатлен съм, че е част от евроатлантическото мнозинство заедно с ДПС. На видеовръзка с президента Зеленски стоят гордо, официално, без да се притесняват. Продължаваме Промяната, Демократична България, ДПС Ново начало и ГЕРБ. Тоест, вие не виждате разлика никаква. И разликата всъщност е, че когато Продължаваме Промяната искат да са на власт, искат да са част от тази власт. За тях ДПС не е проблем, а господин Пеевски се е променил за добро. Когато са в опозиция и когато нямат власт, за тях, разбира се, е огромен проблем, използвайки енергията в момента на всички от площада, да измият срама си. И аз за това призовавам господин Василев. После може да влезем, разбира се, и в реплики. Оставете ги хората наистина да идат на избори и да гласуват със съвестта си. Защото организираната акция от Продължаваме Промяната с цел измиване на срамотиите от миналото няма да свърши работа.